Ето как да намериш правилната киселина за твоята кожа. Започваме с добре познатата хиалуронова киселина, която не ексфолира кожата, но пък се справя отлично с това да задържа влагата и да хидратира много добре кожата. Подходяща е за всички типове кожа, най-вече за сухата. И много важно уточнение за хиалуроновата киселина е, че се слага на влажна кожа. Защото хиалуроновата киселина привлича и задържа влагата и ако лицето ви не е влажно, тя ще абсорбира влагата, която така или иначе вече си е на лицето и ще има обратния ефект. Вместо да хидратира, ще изсуши още повече кожата. А пък алфа-хидроксикиселините, като гликоловата киселина, например, ексфолират горния слой на кожата и стимулират производството на нови клетки. Те са онези киселини, които търсите за ефект стъклена кожа. Помагат за финните линии и бръчици, както и за неприятната текстура по кожата. Особено подходящи са за суха и зряла кожа. Няма как да не последват бета-хидроксикиселините. Те са масно разтворими киселини и не само, че ексфолират горния слой на кожата, но и навлизат малко по-навътре в порите, което ги прави изключително подходящи за хора с акне, защото намаляват възпаленията и успокояват чувствителната кожа, както и изчистват целият насъбран себум в порите. Логично, тези киселини са подходящи най-вече за хората с мазна и комбинирана кожа. Дойде ред на една киселина, която наскоро хората й научиха името, включително и аз. Азелаиновата киселина. Едвам го казвам. Тя доста си прилича с алфа и бета хидроксикиселините, нежно ексфолира кожата, изравнява тена, успокоява кожата и намалява възпаленията. Подходяща е за акне и розацея. Може би единственият и недостатък е, че действа най-вече при хормонално акне. Във втора част на това видео ще ви разкажа могат ли да се комбинират тези киселини и как точно да ги използвате.